Искането за нова комплексна съдебно-медицинска и балистична експертиза беше допуснато от 5 чления състав, въпреки обратното становище на представителя на държавното обвинение и адвокатите на пострадалите, семейството на Митю Калчев Мандата и племенника му Христос Гавазов. Според адвокат Марин Марковски, чиято кантора защитава обвиняемите Динко Янков, Ангел Илиев и Динко Атанасов, експертите ще трябва да обяснят происхода на един от проектилите, открит в трупа на мъжа, който беше разстрелян показано с 9 куршума на 7 август 2015 година пред работилници за ремонт на гумив Черпан. Друг съдебен състав на окръжния съд отложи за 12 май разглеждането на делото относно постоянната мярка за неотклонение на 57-годишния Георги Совкин, бивш президент на националната организация Малките хора на България. Совкин е с мярка за неотклонение домашен арест по досъдебно производство за хулиганско държане в съдебната палата на 21 април. Отлагането стана заради поиска на медицинска експертиза от защитника на Совкин.